куфарите в ръка. Един идва, друг си тръгва, един бърза за погребение, друг за сватба. Пътищата ни измориха. Броя парите. Вода, газ, ток, наем, пазаруване, интернет и малко жетони за тикток и парите свършиха. За новата година нямам дори маничко вълнение в себе си. Числата се сменят, хората се променят, годините си отиват. Дойди сметката за газта, все едно аз съм отоплявала целия свят. Чакай, още токът не е дошъл. Тази зима пак букало сме. Не искам никого около себе си. Вие го наричате самота, а аз го наричам спокойствие. Разликата ми с някои хора е само една. Те говорят, а аз действам. Затова не ме харесват. И не искам да се омъжвам, защото не мога да намеря някого по мой вкус. И една част от мен казва, омъжи се, за да не казват хората, че си остаряла вкъщи. Извинявайте, познавам ви от някъде, но не мога да се сетя откъде. Откъде да е? Разбира се, че от TikTok. Извинявай, видя ли тук наоколо един мъж, който прилича на мен? Да, видях много мъже като теб. Не си единствен. Скъпо мое портмоне, през 2026 година бъди пълно и винаги си оставай пълно. Когато си празно, никой не ни брои за хора. Тази кола не е купена с парите на мама и татко и най-накрая успях да снимам видео с тази кола. Кой я е купил, так не знам, защото не е моя.